приятелки! Днеска ще снимаме на Take It. Ще усиляваме някакви неща. Ето тук мисля да се настанил. Ето така ще се нахуя вкъщи. Нахуя. Благодаря. Какво имате? Добре. Аре, дайте нещо. Така. Това не мога да така. Това не мога да се. Добре. Ето ще ги заключили всички чисто. Мам. Лайран, бе. Леле, тук има хора, не. Няма живе тук. Имам горе. Някакви нещо горе. Те им викат, че трябва да мога да види. Ще имам в някаква... От дърт къща. Дърт, бате. Така. Няма ли да... Не може ли да влеза в къщата ти? Това е бащата, тук е майката. Какви селенчета. Махай се. Иначе трябва да убия някой. Или да вземат някъде храна. И там ще убия някой прасенце. Много прасенца. Аре бе, какво бягаш така бе? Да. Опа. Не съм бе. Ще набера храна, после като гладнея да си взема. Едва ли ще огладнея, не знам. Така. Аз знах, какво съм си направил на строя? Извинете за лага. Извинете за лага, ама нещо стана. Това е лисица, ама се не. Вие как ме гледа? Тича ме. Фак я ударя, лата ще му подгони, ще почна да ме бие, лата няма да се спра. Лисица. Пажилки. Я да видя какви са ми настройките. Мирно. Железно ще направя за тия 2 дена. Си изкъпих меча. Мамо бе. Днете, че ще направя някакви. Да си направя къщичка, да ви видят всичките. Нема живеете тук. Маха. Нищо не виждам. Как ще оцелявам се, не мога да... Правя нещо към неща. Ще тия да... Ако има някакви точки да откръвна. Пате, какви са тия неща? Омога, какви са тия? Мен има там има още някакво село. Ще отида да проверя. Дъжа. Так. Добре. Путна съм на това. Путна съм да е на български, защото че повече лагва, като съм на смисъл. Докато снимам съм на Take It. Ми лагниче. И играя само Майнкрафт. Няма да качвам клипчета от Enderwood, защото нещо станало с коста или там и така не разбрах. Вие ще си видите. Вие си прочитате, да. Аз само превративам. Някаква сила, майка. Някаква сила. Тук. Няма някакъв тук. Да, къде? Понимам. Не! Мама ти дела. Махам се тук. Това е много било. Не ви помня се очите. Мама да там. Вече е. Вършам си селото.
Компаса ми е като някаква туба с вода. Ах. Това са зайчета. Може да... Това ще е само... Не знам. Ще правим се да си построим къде в уме. Ще ти си направя уме... Мъга. Кой това? Даже не знам какво това. Кой ще си постави къщичка и тук над тия селенче. Тук. Имате ли точно? Така не, точно. Да точно тя вас бе да видят. Селенче там. Да точно там. Да ги гледам. Опа. Тук ли са бедни, че не може да си съберат дърво, бе? Ето я съм толкова беден, че аз знам дърво. Те понимат. Отивам да събирам. И не те загласам няма. Те са служили муда. Така. Това е приятно вече. Така. Това дърво. Я прахоме някъде тук. Ето като това. Леле, мале. Стъпка. Тук. Ама гато всичко в дървени дъски. Бе, стена не са некъде. Е там некъде си. Е тук. Тук си не съм може. Какво е това тук? Е тук. Къщичка ли? Какво е това? Детска градина ли? Какво е това? Това е генерал. Това е генерала, май. Ясно да. Мога ги взема. Викам, че не мога. Викаме, че нещо ми прави така с глава. Добре. Няма си поставя къщичка някъде. Ще си заключа. Сега прави дупче. Сега прави тук. Оцелея. Ще си сложа торчове. Опа. Така. Сега ще почна да се купа. Опа. Тук къщичка тук. Леле мале. Пробвах си някакви други клипчета да правя, смисъл. Ама те почна да лаги като световно, си казах. Ама сега чудното е, че не лаги. А и съм на голям екран, смисъл. И снимам. Теле, още малко трябва май да пренощам тук. В тази къща. Аз ще пренощам тук и ще си направя на къщичка. Абе, направо си направя къща от кой. Така. Циленче. Аз съм крипър, манчета. Добре, ето тук ще пренощам. Не, горе. Така. На табличка. Дето няма стъкла. Нищо няма. Това село толкова е пусто, че няма нищо. Добре, тук ще си остана. Къде се бем? Прости, не мисля, че те. Абе, бавиш се, бе. Умей, не съм отворен, не съм бронен. Каква е бронен? Кожена шапка от кожа, бати кожата, някаква оранжева, гледайте. А тук е някаква кафя. Пакачето е ли ти? No, грязя. Добре, ще паузирам клипа, докато стане ден. Ще продължиме. Аре, се видим. И така, хора, продължаваме с... Там да си правим къщи. Оф.